Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Борислав Денски се интересува от това, кое е най-подходящото състезание, което българските фенове биха могли да посетят, кога е удачно да се потърсят билети и откъде да се купят. Мисля, че този въпрос вълнува наистина много хора. Вижте, всичко зависи в крайна сметка от това по какъв начин човек иска да стигне до определено състезание, защото, да речем, с автомобил така най-близки, най-достъпни са надпреварите в Австрия или в Унгария. За съжаление, Турция не е част от календара. Ценово билетите и на двете състезания са доста добри, доста по-добри, отколкото примерно надпреварите в Штатите или на Силверстон. Билети трябва да се купуват обаче веднага, защото интересът към Формула 1 в момента е огромен. Навсякъде купуват се страшно много билети на много високи цени. Цените подскочиха просто до небето в последните години. За мен това са двете състезания, които са най-достъпни. Монца, разбира се, също. Имола в най-малка степен. Сега вече има различни варианти, защото примерно до Болония има доста полети на нискотарифните авиокомпании, до Милано също. Може да се намери някакъв вид транспорт обществен, с който да се стигне до едната, до другата писта, така че не е невъзможно. Сега вече, ако човек има по-големи възможности и иска нещо по-екзотично, всякакви опции има за пътуване и до Сингапур, и до Штатите, и къде ли не, нали? Айде, Штатите, а и виза, което също е проблем за доста хора, но според мен просто зависи от това човек къде смята, че би могъл да се настани добре или по един и по друг начин и сравнително колко време има, защото едно е да тръгне в сряда, друго е да тръгне в петък. Нали? Просто всичко пак зависи от времето, което има. И според мен също интереса трябва да проистича от това какъв тип атмосферата си, защото градските състезания имат един тип атмосфера, състезанията в Австрия, примерно, или в по-класическия тип писти са съвсем различни. Така че много варианти има. Не бих казал, че мога да препоръчам на някого нещо конкретно. Унгария беше много удобна от гледна точка на това, че имаше много евтини квартири, примерно в Мьогерод, в градчето, което е до самата писта, но там цените в момента чувам от колеги, от приятели, че самия Мьогерод са скочили повече отколкото Будапеща, така че по-добре да се спи в Будапеща, което е голяма, има много хотели, има апартаменти, има какво ли не. И е близо. Времето е добро. Така че всякакви варианти. Просто човек трябва да наистина да си помисли кое е най-добре за него. Сега СПА също е достъпна, но СПА е малко по-трудна за наблюдение. От гледна точка на това, че билетите за хубавите места не са никак ефтини. Достъпа до СПА е също малко по-сложен, от гледна точка на това, че все пак тя не е близо до някой голям град. Нали? Тя да се пътува от Брюксел, примерно са колко 170 км, нали? Ако човек тя всеки ден да ги изминава най-малко. Но всякакви варианти има, наистина. Не знам, трудно ми е да кажа. Барселона бе също писта, на която хората отиват с влакче, с ремфе от самия град, от центъра на града. Но опашките са ужасни, нали? На влизане, на излизане. Часове наред се чака. Колеги споделиха, че с автомобил също Барселона тази година е била ужасна. От гледна точка на логистика, просто влизане, излизане. Зандворт е същата картина. Просто това са стари писти вече, които са изградени по един съвсем различен начин, с различна инфраструктура. И е много, много важно да се прецени всичко. Нали? Самото състезание, пистата, какво може да се види на нея, защото Монца е страхотна писта, страхотен парк, но примерно Монца е супер бързо състезание. Ако човек е на някаква права, почти някакво да види, нали, тя да гледа и екран да има. Така че това са много, много неща, тя се вземат по внимание, но от друга страна става се по-достъпно пък от гледна точка на пътуване за хората. И това бих отговорил на такъв въпрос. Благодаря за него, ще бъдем отново заедно скоро.